Над 40 велосипедисти се включиха в велошествие по улиците на Благоевград днес. С него приключиха дейностите по проекта "Младежта на колела". Той се изпълнява по програма "Младежта в действие" и е на стойност 3200 евро. За участие в велошествието се събраха и деца и възрастни. Обичам да карам колело и за това дойдох. Сред участниците бе и Вера Георгиева, която е ръководител на клуб "Безопасно управление на велосипед" в градска среда във второ основно училище. Пешеходците и велосипедистите са най-уязвимите участници в трафика, в движението. С велошествието искаме да накараме хората да усетят, че това е начинът за придвижване в градска среда, каза координаторът на проекта Владимир Стоянов. "Младежта на колела" е един проект, който е насочен към учениците и успяхме да направим доста неща по него. Монтирани са 10 стойки за велосипеди в града. Паркингите за колела са увеличени от 18 на 25, като в тях вече има над 100 паркоместа, отбеляза Стоянов. По думите му, велосипедистите са събрали и подписка за изграждане на велоалеи, в която са се подписали около 4600 човека. Велошествието потегли от Американския университет и след като обиколи някои централни улици, завърши пред Младежкия дом.